Горе-долу. Това се случи в момента, в който ние бяхме много зле и видяхме господин Тонев вашето предаване, беше миналата година, октомври месец. 2008 октомври. Да. И точно когато се чудех какво да правя, съвсем случайно превключвайки каналите, попаднах на вашето предаване, което беше в края си. И чух, че господин Тонев може да лекува алергия. И естествено веднага се обадих и гледах със съпруга ми, гледахме повторението, което беше през нощта. От това, което го видях, аз сляпо не вярвам на никого, от лоишките си познания по фитотерапия и изобщо използването на билки, си реших да се доверя. Обадих се на господин Тонев, той беше много отзивчив, веднага ми изпрати каквото трябва, спести ми време, не се наложи да ходя до Хасково, което много ме улесни. Да. И получих това, което ме очуди. Аз пак не знаех това, което получа, дали ще му дам на детето си обаче. Така. Решихте да се доверите. Да. Получих едно кашонче с един пакет, много културно опакован, с така комбинация от билки вътре. Такива билки до този момент аз съм ползвала. Купувала съм билки от други билколечители, от билковата аптека. Такива билки освен никой не ми беше предлагал. В такъв вид, толкова чисти, така добре съхранени с цвета си, вижда се, че билката не е от по-миналата година, нали, от миналата дори, да. С аромат. И реших, че ще ги давам и започна той да ги пие. Количеството, което той каза, че ще ни стигне за 2 месеца, количеството не стигна за 3. Не спрях на втория месец, той продължи да си ги пие 3 месеца, ги изпи. При което бавно и постепенно в това време, за тия 3 месеца, всичко отшумя, останаха някои сърбежи в носа, той имаше такива тикове от тия сърбежи на лицето. Бихте се доверили отново при някакъв възникнал проблем, този път няма да се колебаете, предполагам. Не, няма да се. Аз пак сляпо няма да вярвам, дори на господин Тонев, нали? Но това, което до сега аз имам опитност с него, е това. И факта е, че детето ми се излекува напълно. Това е факт. Другото, което е, докато приемаше тези билки, той всъщност ги пи миналата зима. Въобще цяла зима. Аз поръчах даже и втора доза, защото ме беше страх да ги спра, защото ще наближи пролета и може да има рецидив. През цялата зима детето не се разболях от нищо. Ние боледувахме с съпруга ми от грип, каква и не работа. Това е много важно, За първ път детето ми видях, че имунната му система, другото, което между другото съм използвала от господин Тонев, той в ефир тогава продиктува една рецепта за имунната система, която се почана халвичка там с мети тахан. Също това го употребяваме всички вкъщи. Това е което мога да кажа. Радвам се, че мога да благодаря така публично на господин Тонев. Много съм му задължена за което. Само да един въпрос към господин Тонев. Хубаво е билките да са пресни, нали, както вие сте ги изпратили, а не да са примерно престояли в някоя билкова аптека с години и да не се знае кога са набрани и така нататък. Господин Асенов, аз нямам залежани билки, защото те почти не ми стигат. Да. Защото аз мисля, че го казах, сега ще го кажа, аз сам си събирам билките. Един като мен човек колко мога да събере, знаете, не мога с тонове да събере, да мога да обезпеча всички хора или пък да ми останат. При мен, особено за алергията, не остават. Билките почти не ми стигат, записвам и на другата година. Така че няма. Не е проблем. Много ви благодаря за... Аз много благодаря, че ми предоставих тази възможност. Не бях писала дори благодарствено писмо. По-добре се изразявам. Така и много се радвам, че и той присъства, за да му благодаря лично и чрез вас. Дано да послужи и на други майки. И не само майки. Госпожа, аз също... Лично пак... Как разбрахте за господин Тонев? Как се случи така, че вие да направите вашия избор да се спрете на неща, които той е казал, че помагат на хората? Аз случайно гледах телевизията, канал 0 и попаднах на това предаване. Аз много, интересно ми и ги слушам такива предавания, понеже с здравето много не съм добре. Значи нервната ми система е малко по-така разстроена. С диабет съм, с високо кръвно и като чух, че предлага такива билки за успокояване на нервната система,
Обадих се веднага на дъщеря ми. Дъщеря ми, като всяка дъщеря, загрижена за мене, веднага осъществи контакт с господин Тонев и ми каза: майко, билките съм ги поръчала. Аз малко скептично, нали, погледнах на нещата. Викам: Данче, парите, майко, са много. Аз само харча, дали ще има ефект от цялата работа. Тя вика: мамо, ние сме длъжни да опитаме. И наистина тя ги поръча още същата вечер. Билките дойдоха в рамките на 7 дни. За какво точно става въпрос? За какъв проблем? Значи аз страхова невроза. Страхова невроза. Да. И съм с диабет на полиневропатия. Нощно време краката си така изтръпват. Всичко е на нервна основа. Нали? Диабета ми е с нервни усложнения. И започнах, така като ги получих още по Нова година, нали, дойдоха за една седмица и спазвах стриктно това, което господин Тонев ми беше написал. Той много, нали, така коректно е постъпал човека, вътре беше много добре описано подробно как се вземат билките, колко, нали, са киснат там и почнах и си ги вземах 4 месеца. И усетихте ли подобрение? Не само подобрение, ами голямо облегчение. Сега вече не ме будят краката така на нервите. Спя си без успокоителни. Аз съм вземала винаги лекарства за сън, за нервите, а пък те събират много лекарства и са химични. И до ден днешен поне нямам оплакване от безсъние, от това мръвучкане в краката, което... Добре се чувствате? Добре се чувствам, да. А ако нещо, не дай си Боже, пак изкочи проблем, ще го потърсите 100%. На 100%, да. Да. На 100% ще го потърсите. Да. Господин Тонев, вие добре ли се чувствате, когато виждаме такива отзиви от хора, на които сте помогнали? Аз нямам думи и не знам как да ви отговоря, но за мен най-важното е, изключвам комерциалността, когато получа отзвука обратния от пациента, когато съм му дал билките, и да ми изпрати, да речем, или благодарствено писмо, или по телефона да ми благодари. Аз просто изпитвам едно вътрешно удоволствие, че съм успял да помогна. И още повече в последно време, тук може би 3-4 година, масово срив на нервната система. Да. Значи, страхова невроза. Имаме два момента. Да. Нервната система е опъната и изтощена. Да. Плюс стреса. Медицината е силна. Лекува нервната система, но не може да изчисти стреса. С антидепресанти с години нищо не става. Значи тази комбинация, която аз пратих на вас, аз съм я дал на стотици хора. Тя прави точно това. Изчиства стреса. Изчистим ли стреса, всичко си идва на място. Да. Интересно, че тук сега пък и с тази криза хората направо тотален сил нервната система. Да. И малото поколение. Между 20 до 30-40 години масово, трепене на крайници, бучат шумят ушите, очистява се пулса, сърцебиене, ужас е. Да. При вас всичко изчезна. Изчезна. Моя така стрес, моите нерви се явиха, когато ми казаха, че имам диабет. Аз нямам основание нали, за притеснение нито в семейството, нито с децата си имам проблеми. Обаче като ми установиха диабета, като че ли тогава получих стрес, и треперене, даже ръцете ми не можех да се държа вилицата. Симптомите са следните, аз мисля, че ви ги обясних. Увеличи се пулса, сърцебиене. Топлено изпитяване, треперене на крайници, концентрация краката. Така е, верно е. Но сега и вие виждате, че резултата е на лице. И знаете ли за какво да споделя с вас? Аз защо приех този подход от страна на господин Асенов? Той даде идеята да направим връзка, контакт с хора, които аз съм ги лекувал. Значи, прави го с цел
За да могат да ме повярват хората, за да могат да видят, защото ще ви кажа, има много болни, много страдащи, търсейки мен, но те не ме познат и те не знаят. Значи аз когато получих билките, понеже тук съм член на пенсионерския клуб и казах в клуба на няколко мои приятелки,